Да се справим с диарията. Лято е. Всичко се разваля, но всичко според мен е много просто. Слагаме по много фалшив оцет в супата. Какво ям? Всичко е много просто. Ям супа сутрин рано с много фалшив оцет против диария. Диарията спря и съм вече готов за работа. Пак е лято. Пак ядем супа. Пак слагаме много оцет, но ние вече сме претърпели диария и сме си бърсали дупето с суха хартия. Не се прави така, трябва да е смок. Когато ядете супа с оцет против диария, не се притеснявайте, ако дълго време акото не идва. Това е напълно нормално, то ще дойде и ще бъде по-прекрасно. Здравейте, мили зрители! Искам да ви се похваля, че ефекта от супата с оцета, който ям, е невероятен. Акото ми излезе перфектно. Много съм доволен. Как да преодолеем мързела си и да станем рано, да отидем да бягам. Каква е закуската днес? Всичко е много просто. Локанка, който яде така. И време е да нахраним кучето. Такова нещо и аз нямам. Ейко, скри се зад колата. Как да победим мързела си и да станем рано и да отидем да бягаме. Вижте какво си намерих. Пак съм аз. Как можем да оцелеем в София? Всичко е много просто. Гледай какво става зад мене. Джанки колкото искаш. Пресни витамини без пари. Значи в София вече толкова бързо се изхвърля боклука. Аз още не съм отишъл до кофата и камиона вече е тук. Още един начин да оцелеем в София. Всичко е много просто. Отиваш при кофите и гледаш. Баница! Къде отиваме? Обикаляме квартала. След като дадохме локанката на кучето и отидохме при кофите и изядохме баницата и си побягахме малко 40 на километра в квартала. И какво правим? Всичко е много просто. Прибираме се вкъщи. Ето кучето изяди локанката. Хубаво ли беше локанката? Хареса ли ти? Да. Добре. Ето, има и мушмули. Има и круши. Ето го и изгрева специално за вас. Време е за малко упражнения за рамената. Ето така ги правиме. Ако са ви леки гирите, тия са по 1 кило. Взимаме големите гири. Юбре Калино! Продължаваме настрани. Освен настрани, може да променим и ъгъла. Напред и леко назад, защото рамото има много влаканца. Можем да направим и малко зръце. О, как съм се омазнил. Легачи. Ако ви са леки тези гири, хвърлете ги. И вземете голямата гира за големи мускули.
Сега ще направим малко потрапец. Да се взема гината. Ето е. Може да направим и за малко. Не забравяме гината. Айде малко да направим и за кръста. Внимание. Вземете ги. О, боли. Ето сметнах. С ги. Вземете ги. Малко чага. Направете. На здраве! Да сте живи и здрави и слагайте лайкове! Че нещо много не сте активни напоследък.